Здравейте! Включвам се, за да споделя с вас своите наблюдения и това, което установявам, когато говоря с някой от вас, които сте в програмата, с която аз работя и с която съответно много хора, включително и аз, имаме невероятен успех. Защо всъщност, кое ви саботира и кое всъщност не ви пречи да постигнете целите си, започвайки и минавайки през програмата? Има няколко неща, които установявам и бих искала да ги синтезирам, за да ги имате предвид, ако желаете съответно да имате наистина успех с програмата. На първо място това е неспазването на схемата, която включва протокола на програмата. Надните последователността, както ви ги давам, когато започнете програмата. Много е важно да спазвате тази последователност. На второ място, това е пропускането на хранене. В програмата са включени между 3 и 4 хранения, приема за деня на храна. За много хора 3 са абсолютно достатъчни, за такива като мен 2 бяха абсолютно достатъчни. По принцип, аз имам такъв изграден режим на хранене, че за мен 2 са достатъчни, защото моето хранене започва първото ми хранене за деня започва около 11 сутринта и моето последно хранене е между 6 и 7 вечерта. Опитвам да не бъде по-късно от 6:30-7. Така че разпределено във времето, за мен бяха достатъчни 2 приема на храна за деня. Но има хора, които имат необходимостта от повече. В това няма нищо лошо. Не трябва да бъдат храненията повече от 4. Другото важно нещо, което искам да наблегна и така да ви приветствам да опитате да правите, е наистина да навечеряте по-късно от 6:30-7. Това е с идеята и с цел да даде възможност на организма да храносмели храната, която сме приели до към 6:30-7 и да даде после възможност на тялото да се регенерира, да си почива, да релаксира през нощта, без да се налага да се храносмила допълнително. Въобще да ни бъде тежко по време, особено преди сън. Това е едно от условията, които много помагат, за да сваляте килограми, за тези, които искате да сваляте, и не само въобще, за да подпомогнем физиологичните процеси, които се случват в тялото. На трето място, това и не е по-малко от значение, това е недостатъчната хидратация. Много от вас ми споделят, че трудно пият вода, че нямат тези навици, дори и сега в тези жеги. Бих казала, че трябва да си го поставите като задача, като цел. Това буквално си е навици. Аз обикновено съветвам да имате бутилки или чаши навсякъде около вас и минавайки просто си глътвайте по глътка 2. Не е нужно да изпивате наведнъж цяла чаша, просто системно, но си приемайте вода. Като на всеки нормата е спрямо килограмите, които има. Нормалните дози за всеки един е 30 мл на килограм тегло. Можете да се изчислите спрямо вашите килограми какви са оптималните стойности, какви са оптималните дози на прием на вода. Говорим за вода, само за вода. Това не включва чайове, това не включва сокове. Въобще те и по принцип не са включени соковете в програмата, с изключение на суплиментите, които приемаме. Така че говорим само за вода. 30 мл на килограм тегло. Опитайте се да спазвате вашата оптимална доза, която ще се получи, като си изчислите по тази схема. Хидратацията е изключително важно за детоксикацията на тялото, въобще за случването на всички биохимични процеси в нашето тяло. Без хидратация добра се получава дисбаланс и системите ни не могат да функционират правилно. От вас се притесняват от приемът на мазнини.
и ги избягват. Не избягвайте мазнините. Ние имаме нужда от мазнини. Говорим за качествена и правилните мазнини. Това са зехтин, кокосово масло, масло от авокадо. Това са мазнините, които ние приемаме по време на програмата. Без тези мазнини отново се получава дисбаланс. Не случайно е необходимо да приемаме трите макронутриента в нашето, в ежедневието си, във всяко едно от нашите хранения. Това са въглехидратите, които всъщност с програмата ние ги приемаме чрез зеленчуците, които са включени, мазнините, полезните мазнини, които са съответно, както вече изброих, зехтина, кокосовото масло, от авокадо и протеин. Всички те помагат за естествената биохимия в нашето тяло. И не на последно място, и то много съществено място, това е кръшкането от приемат на суплементи, които са включени в програмата. Мили хора, те не са включени случайно в програмата. Те играят много важна и съществена роля. Всеки един от продуктите е подбран има своята задача в нашето тяло, като въздействие в нашето тяло. Те помагат, това са витамини, минерали, както знаете, когато говорим, обясняваме, това са пребиотици, пробиотици. Всичко това дава една комплексна грижа за нашия организъм, без която отново биохимичните процеси, които се случват във всяка една секунда в нашето тяло, без да бъдат покрити от тези дефицити, които всеки един от нас има, не могат да се случват нормално. Всеки един от нас носи и има дефицити на нутриенти. Поради факта, че последните 30-40 години храната ни не е на нужното качество, с нужната хранителна стойност, която да ни покрие всички нужди, от които се нуждае нашето тяло, за да функционира нормално. Витамините са важни за изграждането, участват в изграждането на хормони. Минералите са изключително важни. Всеки един, те работят в една постоянна симбиоза и в една синергия и балансират нашето тяло. По този начин самия ни метаболизъм се възстановява, така наречения забавен метаболизъм. Той всъщност, да, може да се каже до някъде, че е така. Така че суплементацията е изключително важна. Моля ви, не кръшкайте от нея и приемайте я точно както ви я давам по схемата. Тя играе важна и много съществена роля. Тя на 50% помага за вашият успех. Така че, мили хора, оставам на разположение, ако имате вие допълнителни въпроси. Знаете, чуваме се, говорим, обсъждаме, но в работата си с вас и в случаите, в които все пак се случва някой да няма нужния успех, тези няколко неща, които синтезирах, биха могли да ви помогнат, ако ги вземете под внимание, да получите желаният от вас успех. Оставам на разположение за въпроси. Надявам се да се възползвате от това, което ви споделих и ще се видим и чуем много скоро отново тук на моята страница. За сега ви пожелавам прекрасен ден и успех на всеки един от вас, който е в програмата. Чао за сега!